Добро утро и от мен, уважаеми зрители! С оглед на предстоящите християнски празници, днес ще си поговорим малко повече за обичаите и традициите. Спазваме ли ги все още, особено това по-младо поколение, към което и аз все пак се причислявам? В студиото при мен е Владимир Чешмеджиев от клуб Родолюбие и отечествено знание към Софийския университет, нали така? Да, и към много други училища, разбира се. Добро утро! Добро утро! Ами, започвам от там, че сега, разбира се, предстои Великден, да, разговора за традициите и обичаите излиза малко повече на преден план. И аз малко или много си зададох въпроса, спазват ли младите хора все още българските традиционни и християнските традиционни обичаи, обреди и така? Това, между другото, е една много интересна тема и важна в крайна сметка, защото младите са бъдещето на страната. Това е, може би, най-важният сектор. Това, което трябва да се каже, е, че вече света е такъв, особено у нас, че е доста космополитен, международен, разнообразен и съответно се налагат, разбира се, под една или друга форма, различни нови практики, културни обичаи и всякакви такива неща, за сметка на пък вече по-старите. Но това, което всъщност виждаме, е, че както винаги е било в историята, младият човек винаги се бунтува. Просто това е една, разбира се, и за учениците, и за студентите дори, които са малко по-големи, за всички това е една практика, те да се бунтуват срещу това, което се налага. И съответно, всъщност, виждаме едно по-малко очаквано явление, че по-скоро младите, както в организацията виждаме клуб Родолюбие и отечествено знание, най-вече учениците се връщат всъщност към същинските български традиции. Ага, т.е. този бунт се изразява към това, което е по-наложено, естествено и комерциално, което е така по медиите и по социалните канали в социалните мрежи съответно, искат да видят пък и нещо, което може би е по-традиционно. Да, точно така, което аз даже наскоро всъщност забелязах, тъй като, разбира се, масово се разпространява информацията как младите изобщо не се ангажират с тези неща, нямат никакво желание да се занимават. Не се интересуват от такива точно неща. Точно архаично така, име. Да, въобще гледат по-глобалистки на нещата. Истината е много далеч от това. Наистина има едно доста шумно малцинство всъщност, което демонстратира точно обратното. Дискотеки, всякакви такива занимания, но всъщност има много по-голямо тихо мнозинство, което иска да се занимава с българските традиции, иска да извършва нещо продуктивно, за разлика от чулготеките и заниманията, иска да продължава българщината и българските традиции. И всъщност това даже си говорихме по-рано, как за съжаление няма статистическо изследване, да, което да го докаже. Но действително аз мисля, че всички ще се съгласим, че има много повече млади, които разпространяват традициите, които ги извършват, обредите. Има много повече млади, които се възвръщат към вярата, стават все по-вярващи, интересуват се точно, защото им е натяквано, че тези неща са устарели, някакси ретроградни, безсмислени. И те всъщност се казват, ама чакайте, нека да видим това дали е така. И започват да се интересуват и съответно стигат до извода, че това е много по-смислено, отколкото това, което някакси ни се налага. И в крайна сметка виждаме, че дори в COVID-кризата преди съвсем скоро всъщност, най-голямата трагедия беше, че бяха ограничени излизанията, баровете и така нататък, за сметка на университетите, които бяха затворени. И това някак си подразни точно младия човек, защото това се представя като някаква трагедия, че тези неща са затворени, а пък всъщност не е. Можем ли да говорим за това, кои са най-обичаните български традиции? Ето сега, нали, покрай Великден хората се сещат за някои неща, но ние може да не говорим само за това. И по Коледа имаме чудесни традиции, и по други празници. Всичките са много важни. Така съм забелязал, особено сред по-младите, че кукерите въобще са доста обичани. Конкретно сега тази седмица, разбира се, и празника, който предстои, те са по-тясно свързани с вярата. Християнски. И сред, да. И съответно младите, които са започнали да се интересуват от това, за тях това е най-важният ден през годината и така трябва да бъде, разбира се. Същественото е, че ние всички като общество трябва да ги насърчаваме в това, защото родолюбието, патриотизма, традициите, обичаите не се преподават в училище. А защо не се преподават? Ето това е един въпрос, който аз вече толкова години се опитвам да си отговоря. Няма ли отговор. Часове, в които, сега не съм на 100% сигурна, но нали, човекът и природата, там имаше някакви уроци, които в най-ранна детска възраст са отделени за човекът и обществото, по-скоро не човекът и природата. Сега не знам как би трябвало да е актуалното име. Трябва ли да има отделен предмет за това?
Да, разбира се, ние всъщност от организацията винаги сме били на позицията, че трябва да има отделен предмет родолюбие и отечество знание навсякъде, за да може поне учениците, които имат интерес, да бъдат в крайна сметка да достигнат до това, което искат. Тоест да им се предостави това вече, дали се занимават, е отделен въпрос. Но трябва да има такъв предмет, трябва да се насърчават младите, защото в крайна сметка това е нещо, което ни е съхранило като българи и нещо, което ще ни съхрани. И истината е, че те не го намират в училище, напротив, виждат една винаги липса на подкрепа, винаги създаване на проблеми за тези неща, включително за лекциите, които са на исторически тематики, винаги има някаква, все някой има някакъв проблем с това. Малко имаше някакъв сантимент или поне когато аз бях в училище, че ако се занимаваш допълнително с такива неща, с история, с патриотизъм или дори с каквато и да било извънкласна дейност, едно си като натегач, сякаш защо се опитваш, нали, толкова много? Да, наистина преди години имаше едно такова усещане, обаче пък вече аз имам чувство, че е точно обратно. Обръща се. Напротив, точно обръща се, точно организирането на такива събития, организирането на въобще насърчаването на родолюбието от ученици към ученици, mm-hmm, вече се е превърнал като някакъв бунт и затова толкова се разпространява. Всъщност, замислете се, че ето това вече обективно можем да го кажем, за разлика от предходната статистика, че никога всъщност в модерната история не е имало толкова ученически и студентски клубове, които са патриотично настроени и създадени специално за да съхранят българската традиция в цялата страна. Това никой не го е имало досега. Мисля, че това е така доказателство, че можем да имаме достатъчно вяра в идващите поколения, най-вече заради тяхното желание просто да съхранят българското. Надявам се на едно по-такова оптимистично мислене, защото все пак и двамата сме млади хора. Добре, а един такъв предмет, който да бъде въведен в училище или нещо от този род, не трябва ли да е нещо, което да обедини в повечето случаи политическите сили? Кой има против това? В смисъл, не го разбирам чисто технически. По принцип трябва да насърчаваме обичта към родината. Мисля, че това е всеобщо признато. Ами аз също така мислих много дълги години. В последно време вече почвам да разбирам, че всъщност не е точно така. Може би не се интересуват толкова, защото това не е, нали, основна тема. Сега има по-важни проблеми, инфлацията така и така. Аз мисля, че всички проблеми се коренят в това, защото и политиците, и младите, които са най-същественото нещо в страната, те нямат никакъв мотив въобще да се занимават с развитието на държавата, разрешаването на проблемите от инфлацията, разрешаването, ако щете, и корупционните проблеми и съдебната реформа, ако няма обич и отдаденост към отечеството. И затова не разбирам защо винаги българските традиции някакси се злепоставят от много масови медии, така от някои движения. Разбира се, това е малцинството. Всъщност, тихото мнозинство е много по-значимо за тези, но наистина няма обяснение това, защо тези хора гледат да обезкуражат младите в това. А по някакъв начин налагат ли се чуждестранните празници вече наравно с нашите национални? И дори, нали, по-скоро от комерциална гледна точка може да го погледнем. Имаме Хелоуин, имаме Свети Валентин. Да, разбира се, в крайна сметка тя търговията до някъде задвижва нещата. Дори Коледа вече е много комерциална. Коледа също, а включително между другото и Великден, защото идеята на тези празници, особено сега Великден, да, и днешния ден, всъщност е смирение. Нали? Смирение, тук става въпрос да се напълно да се усетим за да осъзнаем своите грешки. Как Великден е комерциален? Как вече се комерциализира това? Това вече до някъде ние сме си виновни, защото вече не е толкова за смирение, за осъзнаване на своите грешки, които сме извършили, за лошите мисли, които сме имали през годината, отдадеността на поста включително, но вече се е превърнал до някъде, не масово, но по-скоро се залага на хапване, пиване и, нали, такива занимания, които всъщност това не е същината на празниците. А колкото до другите чуждестранните празници, които се налагат, наистина те са доста масови. Но поне това, което аз съм забелязал сред младите, започва все повече всяка година да се дразнят. Защото... Не има контракултура. Контракултура, разбира се, точно този бунт, защото то просто то е насила наложено и безсмислено, защото в крайна сметка същината на този празник е, нали, почерпката и, нали, едни костюми, които са доста пошли в същността си. Същински е продуктивен, градивен смисъл на празника липсва.
като все пак човек, който се занимава и вижда в ежедневието си такива млади хора, клубът и родолюбие и отечествознание, все пак доста патриотично име. Какви са вашите инициативи и каква подкрепа съответно срещате? Подкрепата сред младите е най-голяма. Разбира се, все пак зависи къде точно, в кои градове. Има ли разлика между София и останалата част от страната? Много ми е неприятно да го кажа, но има. Просто е огромна разлика, за съжаление. Предполагам, това е по-скоро заради по-комерциалния вид на центъра на града, но истината е, че има подкрепа. Не трябва да губим вяра, напротив. Последните ни инициативи са точно свързани с насърчаването на българските общности зад граница, изпращането на книги и литература за бесарабските българи. Сега организираме и кампания за българите в Косово, една забравена общност. Въобще всякакви такива инициативи. Разбира се, сега покрай Великден също ще организираме нещо. Много ти благодаря за този разговор. Важно е да говорим за обичаите и традициите, особено като хората, които предстои да ги запазват в бъдеще. Все пак младите, колкото и да е клиширано, са тези, които тепърва ще навлизат в обществения живот и ще представляват страната. Сега обратно към Симеон.